Изключително ми е драго да ви приветствам. Добре дошли на откриването на тази годишното издание на Ваканции Spa Expo. Dear guests, dear minister, and dear ambassadors, dear official guests, I'm so happy to welcome you on this year's issue of the. От мен няма по-хубаво събитие за един министър на туризма, за това тук да види толкова много хора отдадени на любимия туризъм и направено толкова професионално. There's nothing better for the minister of tourism to see such many persons in love with traveling. С огромна гордост и с дигната глава мога да кажа, че изпращаме 25-та като една от най-силните, значими и важни години за българския туризъм. Bine faci. Още е раничко, ние сме ни от първите. Ето тук е изложението на най-хубавите коли. Хората обясняват помежду си, а ние гледаме едно много приятно изложение, от което има нужда нашата държава. Бързи думи за моята първа кола. 1000 малки болести, 1000 МБ. Ето от тук, като се натисне, се налива бензин с задно разположен мотор. Знам я цялата наизуст. И изведнъж я виждам тук, модифицирана, направена, така че да ме радва. Леле, знам и за кита на тази кола. И тя се появи тук. Браво, браво, браво.